Каква е разликата между нишовия парфюм и дизайнерския парфюм? Дизайнерските парфюми най-често са на марки, които произвеждат не само парфюми. Може да произвеждат дрехи, шапки, слънчеви очила, гащи, чанти, куфари, всичко друго, което ви хрумне. Пример за такива: Dior, Dolce & Gabbana, Boss, дори ако щете Tom Ford, Versace. И още, но идеята на дизайнерските парфюми – масово производство, което да е атрактивно, привлекателно и да се купува от широк кръг от хора. Тоест парфюми, които нямат кой знае колко различно нещо вътре в тях. Нямат нищо предизвикателно, нямат нищо, което би рискувало репутацията, представянето и приходите на компанията от продаването на стотици хиляди, десетки хиляди, стотици хиляди бройки от техните парфюми. Общо взето често са беззъби, не се влага кой знае колко, различност в подхода, креативност, изобретателност. И тук идва мястото на нишовите парфюми. Нишовите парфюми. Тук вече се произвеждат само парфюми. Акцентира се само на парфюми. И са нишови, насочени са към една конкретна ниша от потребителите. Може да са с различен аромат, може да са с по-предизвикателен аромат, може да са с нотки, които не всеки харесва или се разпознава в тях. Може да са типичен опит за пресъздаване, например, на някоя ситуация, спомен, атмосфера, случка. Нещо, което няма да бъде универсално за вкуса на всеки един човек. Това всъщност не е нишов парфюм. Не винаги се набляга и кой знае колко на интересните различни и специални бутилки. Набляга се на парфюма вътре, на съставките, на трайността. Защото тези марки нямат милионни и милиардни бюджети, както например Dior, и могат да произвеждат много, да експериментират и да тестват. Един неуспешен продукт, една продуктова линия на нишова парфюмерия, която не е успешна, може да има доста тежки последици. Производството на нишовите парфюми е в по-малки бачове, по-малки партиди. Не е масово. Често се случва в техни собствени фабрики с техни собствени канали за дистрибуция. За разлика от много водещи брандове, които са делегирали производството, дистрибуцията в фабрики, в компании. Така че това са основните разлики между един дизайнерски и един нишов парфюм. И не си мислете, че винаги дизайнерският е много по-евтин от нишовият. Или че нишовият винаги е в пъти по-скъп от дизайнерския. Ами не винаги е така. Може да се намери всичко, пазарът е отворен, имаме достъп до най-различни марки. Кой е твоят любим дизайнерски или нишов парфюм? Напиши ми в коментар. Ще се радвам да видя конкретното ти мнение. Сега трябва да върна всичко по местата.